Премиерът Николай Денков аргументира таксата, която държавата ни налага от петък върху транзитния руски газ към Сърбия и Унгария. С законови промени се въведе такса от 20 лева за всеки мегават час транзит, което доведе до остра реакция и от Белград, и от Будапеща. Сметката показва, че така в нашия бюджет ще влязат 2,5 милиарда лева, но Денков обясни, че не това е основната идея. С тази такса от една страна ние връщаме конкуренцията на пазара и ние очакваме не да се повишат цените в Сърбия и в Унгария, както беше първата реакция, а всъщност да намалим печалбите на Газпром, защото това е логиката, която следва от договорите, които са сключени, да намалим средствата, които влизат в държавния бюджет на Русия, за да води войната, и от друга страна създаваме и реална конкуренция с другите източници на газ, така че да могат да се конкурират втечнения газ спрямо тръбния газ, който влиза от Русия.